среща, приятели! Днес в Фолклорна трапеза ще говорим за един от най-големите празници през есента – Димитров ден, който честваме на 26 октомври. Затова нека първо да се припомним народният израз – Георги носи лято, Димитър – зима. Според народните представи от Димитров ден започва зимата, може би именно заради това в народните представи Свети Димитър е покровител на зимата и студа. Старите хора са си представили светеца на червен кон. Яздайки от бялата му брада се изсипват първите снежинки. От тук идва и другият много популярен народен израз. Дойде ли Димитър, идва и снегът. На този ден почитаме паметта на свети великомъченик Димитър Солунски чудотворец. Затова сега ще стартираме с музикален поздрав към именниците. Веднага след това очаквайте още информация за празника и трапезата, свързана с него. Музикалния ни поздрав към именниците на Димитров ден, Димитър, Димитрина, Димитрия, Димитричка, Митко, Митра. Всички вие гответе се да почерпите гостите си, както се полага, корбан чорба, гювеч с овнешко или пилешко месо, варена царевица, пестил, пита с ябълки или печени ябълки, рачел, тиква. И сега, за да ви помогнем, имаме готовност веднага да излъчим една от изброените рецепти. Гювеч с пилешко месо. Готви Веска Рачева от село Владислав, община Стражица. Екипът на фолклорна трапеза е в село Владислав, община Стражица, където снимаме поредица от рецепти, свързани с сбора тук, а именно с Димитров ден. До мен са следващите участнички в предаването, които, разбира се, първо ще помоля да се представят за вас. Здравейте, казвам се Веска Рачева. Днес за вас ще готвя гювеч с пилешко. Вие как се казвате? Здравейте, аз съм Росица Орданова, секретар на читалището. И обещахте да помагате в приготвянето на този гювеч. Да. Така, да започнем с това какви продукти включва гювеча, защото виждате, уважаеми зрители, каква е подготовката тук. Значи гювеч е турска дума, плакат се много продукти.
може вече да бъде приготвен постен, може да бъде приготвен и с месо. За целта ние сме избрали днеска гювече да бъде с пилешко месо. Първо нарязвам пилешкото месо и го изпържвам в мазнина, малко да се запечатат порциите да останат цели. Изваждам от месото, добавям после лук, зеления боб, добавяме и морков и чушка, запържваме и след това започваме да нареждаме гювеча. Тук ли ще го подрежда? Да, гювеча ще се подрежда там, на дъното се слага картофите. Обелени, нарязани на четвъртинки, върху тях се слага запечатаното пирешко месо и върху него вече се нарежда пласт от изпържените продукти, които се влагат и част от тях, като доматите, патладжана, понеже много бързо те се изпичат, те не се запържват, те се нареждат сурови, не се изпичат. Много интересно звучи всичко. Аз ви предлагам да започваме, защото ви чака много работа. Да започваме. Първо ще направите порции. Първо ще направя на порции пилето. А вие? Аз ще обеля картофите. Лука подсказва главната героиня. Не влагам всичко, което е... От пилето, оставям от него. Пилето трябва да кажа предварително изкиснато във водичка и в хлебна сода, за да може да се отдели кръвта, която е останала. По този начин то става бяло и става много хубаво и после няма наличие на кръв. Често ли приготвяте това ястие? Много често. Много често се приготвя. Не само за Димитровден. Не само за Димитровден. Значи това е от зеленчуци. Винаги през лятото има при нас. Аз се произвеждам абсолютно всичко. Това, което е тук, е всичко е от моята градина. Аз и моя съпруг го произвеждаме. Много често го си приготвяме. Но понеже вкъщи обичаме много месо, никога не го правим постен гювеча. Значи гювеча може да се направи с агнешко, може да се направи с телешко, може с пилешко. Свинско. И с свинско. Най-добре става за мене и за нашето семейство с агнешко. Даже в момента вкъщи имаме сготвено това, но постно никога в никакъв случай у дома няма на трапезата. При нас гювече е на почет за това, защото нашия край на времето тук имаше много декари засяти с зеленчуци. Отглеждаха се какви ли не зеленчуци, но вече за съжаление няма кой да произвежда. И ние сме на село, аз от 10 години съм тук, преди не съм била тук. Всичко се произвежда, всичко имаме наличност и се произвеждаме. Значи, готви се на сбора на 26 октомври, тогава е и храмовия празник на църквата. Тогава се готви, помня от време, от давнашно време се готвеше агне. Месото вече е нарязано на порции, а лука е обелен. Как продължаваме? Ще запържем месото, след като се запърже, трябва да добие малко златист цвят, да се промени цвета. Водата ще се изпари, той има доста вода в него. Водата ще се изпари, ще остане само месото. То се запечатва, така после като се пече, да остане сочничко. Осолявате ли го преди това? Не, никога преди пържене не се соли, защото остава сухо месото. Никога не се соли. След като се изпържи, тогава ще го посоля. Докато месото се пържи, ще нарежа лука. Следващите подправки, които ще се задушат в мазнината. А тя какво може да прави през това време? Да нарежи чушките, да махне семената. Само да ги махне семената. Морковите по дължина на две и боба нарязан. Както ти е удобно за чушките? Такъв гювеч правите ли вкъщи? Ми да. Значи всяко семейство, не само селото, всяко семейство съм забелязала, че се готви по различен начин. Аз готвя с много подправки вкъщи, защото подправката прави вкуса на ястието. При нас има специфични подправки. Всяко ястие си иска подправките. Без подправки то не е вкусно за мене. Някъде някои никакви подправки не слагат. Примерно тя не яде лук в ястие. От дома обилно слагаме лук. И баба го готвеше и ми казваше, гювече обича много мазнина,
Гювеч се готви с мазнина и гювеча се пече до тогава, докато остане само на мазнина, да водата да се изпари. По същия начин и с зелето. Баба казваше, става хубаво зеле тогава, когато зелето, преди да го печеш, зелето казвало, искам толкова смаз, колкото съм и аз. И, това значи, звучи наистина интересно. Да. Готови ли сме да поставим? Да, готови сме. Олиото вече се е затоплило. Ще слагаме така. Смело пипате. О, разбира се, не ме е страх от мъж. Кой ви научи да готвите? Значи майка ми беше готвачка. От нея съм научила доста неща, но после в процеса на... Аз съм на 64 години, в процеса от приятелки, от познати, аз готвя задължително вкъщи, има три ястия, минимум задължително десерт и абсолютно всичко и задължително скара трябва да има. Обичам да готвя, готвя много. Сега ще ходя на екскурзия, моя мъж каза, не ме интересува, кога се върнеш, важно да имам три ястия вкъщи. А значи за гювеча се реже всичко на едро. Затова, защото гювече е ястия, която се яде с вилица. За да се... когато се яде с вилица, трябва да си го боднеш. Не на дребно. И затова режа лука на едро. Не ми люти. Благородно изглежда земята тук при вас, защото толкова много зеленчуци да отгледат и то през такова лято, в което беше суша. Всичко и винаги си произвеждам, никога не купувам. Всичко, което правя земнина, си ми от градината, нищо не купувам. И като си дойдат децата, бях купила, пише домашно мляко. И казвам на децата, ето домашно мляко съм купила, то ако е домашно, няма да бъде с етикет. И... харесват домашното. Аз също го харесвам, купеното няма никакъв вкус. Месото да се изпържи малко, ще го разбъркаме. Боба, да, направо в купата. Слагаме две червени и две зелени чушки, за да е шарено. За красота. Да е шареното. Бяхме започнали да говорим защо се готви гювече. Гювече се готви при нас за това, защото нашия край на времето е бил зеленчуко, производството е било развито. И много хора от селото са ходили градинари в чужбина. Оттам те са донесли опит, знания, и които после тук се внедряват. Аз имам чичо, от нашето семейство има, който е завел на 16 години градинар в Австро-Унгария и повече не се е върнал. Създал семейство в чужбина. Там почина. На баба ми се страем, беше ходила и тя на градина. И къщите ни граничат и с моя баща се състезаваха кой най-напред ще отгледа червено домати. И тя винаги го изпреварваше. Татко беше много, много се ядосваше, че при нас не е червеното домати. И една нощ татко купи домати и го поеди с минимум. И го върза за стъблото. И тя, бабата, възрастна, и гледа, мале, у вас има домати, аз нямам още домати. Обаче ние казваме, тя се ядосва и беше много ядосана, че не е успяла първа да произведе червеното домати, състезанието между Леля и племенник. А как празнувате Димитров ден в дома си? Ами в дома празнуваме, значи с ядене, нещо ритуал някакъв. Няма, ако, значи, сбора е, бамята цяла, сбора е... Оставя да се справи за здраве. Ето вижте месото, колко много вода пуска. И това е, ние сме го купили за чисто месеце. Трябва тая вода да се махне и да остане само на мазнина. И когато остане на мазнина, да доби златист цвят, тогава вече ще го подредим да се пече. Много голямо пиле от гледалите. От селото има много, които са били на градина и оттам са донесли опит, знания и после с годините тук се влага, прилага и така. И поколенията вече знаят. Поколенията знаят и аз не знаех, ама питам то си, оне, кое как се прави и се научих и си
и си гледам всичко във къщи. Имам абсолютно всичко, поливам сутрин и вечер. А между другото имам и много хобита, където се отвори екскурзия, аз съм първа, аз съм там. В други ден чантата е готова, заминавам. Рибари сме, имам страшно много цветя във къщи. Обичам да плета, за риба ходим. А по професия каква е? Лаборантка. И после се започнах, имах малко частен бизнес, работих. Впоследствие случиха се някои неща в семейството, майка ми се разболя, трябваше да се грижа за нея и се дойдох тук. Оставихме се жилището, смятахме да се отиваме, но си останахме тук. И сега се чувствате добре тук? О, тук се чувствам много добре, прекрасно, широко, свободно, много цветя, зеленчуци. Животни нямаме, имам две кучета. Тук какво се случва? Нарязваме бамята и започваме с картофите. Работният процес тук върви добре. Какво следва да направите сега? Тя трябва да обелим чесъна, докато стане месото, все малко време остава. През това време ще запържим зеления боб, ще запържим чушките. А Русица подготвя картофите, да. Не случайно екипът ни е тук при вас, защото сте известни с изявите си в кулинарни фестивали, за което искам да ви поздравя и за което свидетелстват грамотите, подредени в лоето на читалището. Ми участваме в много фестивали, благодарение на тях винаги имаме някакви постижения. Да, не сме се върнали без награда. Тук от няколко години се случва това, аз съм вече четвърта година почвам в читалището. И винаги, когато сме можели, сме участвали в фестивали. Кулинарни? Кулинарни, да. С какви ястия? Обичаи. Не сме певици? Да, не сме. Доплачки. Не сте певици, но сте много добри кулинарки. Вие лично имате ли награди от такива фестивали? О, да. Миналата година имаме втора награда и една поощрителна, Роси има първа награда. Нека тя да каже повече. Роси, как спечели първата награда и за какво? И за харманска манджа. Това е един вид лятна манджа от домати, чушки, лук. И така получих първо място за автентична манджа. Да. Имаме първа награда за лютеница. Имаме първа награда миналата година на жителната питка. Една жена спечели първа награда с някакви солени сладки беше. Така че добре се класирате. Разбира се, където сме отишли, винаги сме били с награда, но силата ни е готвенето. Затова е фолклорна трапеза. Днес е тук. Как е месото? А месото е почти готово. Трябва да пристъпим към изваждането. Докато станат картофите, то ще може да остане тук да се почива. Да. Хубави порции станаха. Стегна се месото. Водичката се изпари. Порциите стават стегнати, леко запечени, запържени. Целта е, като се пикат, да не се развали формата им, да станат като варени, а останат печени. Правя ги малко по-големички, затова защото спеши така ги обичаме. Никой не се радва на малките порции. Месото е готово. Много добре изглежда. Като станат картофите, месото тук ще се почине. Слагаме зеления боб, чушките и моркова. Тъй като са малко по-твърди от банки. Останалите продукти. От останалите продукти трябва малко да ги задушим. Оставаме капак и изчакваме. Продължаваме с беленето на чесъна. Картофите се белят. Не залагате на голямо количество картофи, а те ще служат за основа на ястието. Да, един вид като основа за ястието. За да не загори порциите, месото никога не се слагат на дъното, било на гювече,
било в тава, когато се пече, защото е мазно, тлъсто и порциите загарят. И там като загорят порциите, загаря цялото ядене. И така, като ставам така. Ето едни важни детайли, които е добре да чуят нашите зрители, особено тези, които нямат голям опит в готвенето. И първо започват да се учат, но за съжаление, като гледам малките, младите не готвят вкъщи, разчитат на готовото, но готовото не е като домашното. Въпреки, че домашното отнема повече време. Ами те младите нямат време, винаги бързат, винаги са заети с нещо. Сега като бяха децата ми тук, качиха достатъчно килограми, 4 месеца бяха. Сега малко им е зор, докато ги смъкнат. Картофите са около килограм, пилето е килограм и 500. 250 грама е бамята, около 400 грама е патладжана, 2 домата по 700 грама, килограм и 400, 4 чушки, лук и чесън и вече подправките остава, нали тях ще сложим накрая. Казахте, че се занимавате с градинарство, да. И виждам тук един доста голям домат. Този ли е най-големият? Не, снощи имам един, който откъсна килограм 420, снимала съм го на телефона си и везната съответно, тия са по 700 грама, значи тия са стари сортови, от баба ми са още, поддържаме семената, пипер, зелен боб, абсолютно всичко са семена стари, които са наследени от баба ми, тя е починала 71 година. Това също звучи доста интересно. Да, абсолютно всичко, давам семена на много познати приятели, които искат нещо ново, защото нещо старо, затова защото новото няма този вкус като предишното. И най-вече домашните, старите сортове са издръжливи на мана. Това ли са всички картофи? Да, това са всички картофи. Започваме с патладжана. А вие? Аз ще сложа порциите върху картофите. Слагаме долу-горе равномерно на еднакво разстояние. Споменахте в предварителният разговор, че вкъщи правите гювеча в голям съд. Гювеч, да. По същия начин се приготвя, всичко запържено. По същия начин, само че се слага в гювеча и се пече около 4 часа. Става много по-вкусно и много по-различен изкус, но тук нямаме възможност по този начин, защото много време, страшно много време ще се отдели. Сега пристъпваме към следната процедура. Трябва да сложим малко червен пипер. Предполагам, че и той е домашен. Червеният пипер е домашен, мое производство. Суша и меля, мое производство. Част от подправките. Тук има бахар, дафинов лист и черен пипер, които ще сложа. Тук има една специфична подправка, която я използвам. Тя е за гювеч. Готова я взимам. Поръсвам и от него. Това е сол. Ще сложим малко тук за тази част. Вероятно няколко пъти ще солите. Да, няколко пъти, докато се подреди гювеча. А там зеленчуците до каква готовност? Бутона е изключен. Те са почти готови. Значи ето сочнички, разбъркано, котлона е спрян, нека да се задушават. Най-добре е гювеча се приготвя, като всичко трябва да бъде задушено. Да се поеме всичко вкусовите качества. Тук също ще сложа накрая малко от подправките, да се овкуси. И вече когато се смъква от огъня, когато е готово, се посолява с лучица. Но никога предварително не се соли. Докато са сурови. Докато са сурови, не, защото после се стягат. И когато се готви ясе, никога домата не се слага, никога не се соли в началото, защото после трудно се сварява. Единия домат ще го нарежа. Изглежда перфектно. Да. Изсипваме бамята в дъното на съда, в който ще слагаме домата. Бамята задължително трябва да престои малко време с домата нарязания, за да
не пуска това, което е специфично характерно за нея. Сок, който е малко лигав, домата стяга бамята. Нарязваме домата на едричко. Не се рендосва, а се реж. Единия домат ще рендосам. Този само ще го нарежем по-наедро. Обелен и нарязан по-наедро. Ще овкусим с лучица. Как успяхте в това лято, в което всички казват, че домата не е станал, вие да произведете такива домати? Значи специфично за старите сортове, че те са устойчиви на лъна, почти не са, не се пръскат, не са турени, което е много важно. Значи, когато се тури, всичко е почти като изкуствено такова, стои гумено. Значи всичко е в семената? Всичко е в семената, да. Всичко е в семената заложено и всичко е вкусно. Значи от домати приготвям гювеч. Даже днес бях планувала да правя гювеч в буркани, където се слагат същите продукти. Само че аз изпичам пипера, опечен, обелен и нарязан. Патлажана също опечен, обелен и нарязан. Зеления боб сварен, бамята е така настъргано с домати, така се правя гювече за зимата. Настъргваме и последното. Тя върху домата, обърка се добре с бамята. Трябва да посолим, бамята трябва малко така да постои, тя се слага последно. Домата стяга бамята. Слагаме сол. Тук е малко. И сега, което е специфично и характерно, на домата задължително се слага захар, за да се убие киселия, тръпчивия вкус и за да не пречи, който има проблем с стомаха. Другото нещо, което е с патладжана, е много специфичен зеленчук, който трябва да се използва много внимателно за това, защото има хора, които са с проблем с стомаха. Патладжана много оказва въздействие върху лигавицата на стомаха, който има гастрит, колит, язва, не бива да яде патладжан. И в този случай пък и моя мъж не обича патладжан, и много хора не обичат патладжана. Може да се замени патладжана с тиквичка. Абсолютно същия ефект се получава с тиквичка за пържене. Се замества. След така подготвените зеленчуци, вече може да продължим с подреждането на гювеча, нали така? Да, така подреждаме патладжана. През това време Росито може да подготви... Подправката. Значи за подправка се ползва магданоз или лущян. Да. Задължително се ползва при приготвяне на пилешко. Пилешкото си го обича. Трябва да сложим лучица. И олио. Много олио. Трябва още олио. Сега ще сложим фруктурите, които завършите тук. Да се наухае на... градина. Смесват се аромати. Ухай на домашно, ухай на вкусно. Зелени подправки. Зелените подправки. Продължаваме с патладжана. Тук ще готвя така. Слагам с ръка, защото така е приготвен. На останалите продукти от задушените отгоре. Наистина голям гювеч ще стане. Да, много продукти се влагат, гювеч е голям, дали накрая ще хапнем, трябва да има за всички. Като на сбор. Наистина като на сбор. Отгоре вече трябва да запечатаме гювечето, всичко да се задуши. Поставяме бамята и доматите.
подправките, вероятно, ще поставите най-отгоре или при сервиране? Подправките ще се сложат тогава, когато се запече и малко преди изваждане. Оставяме го за час в фурната. Малко водичка ще трябва да му сложим. За час в фурната и под фолио за един час. И после 20 минути без фолио. Тук ювече трябва да му се сложи малко сълчица още и олио. Всипваме подправките, които трябваше да ги вложим. Трябва да налеем малко водичка и олио и слагаме гювече да се пече. Залит с олио. Наливаме олиото. Да. Наливаме водичката. Трябва ли водата да покрива? Не, водата не трябва да покрива. Не. Не е необходимо. Слагаме около една чаша вода. Домашно сочно. Водичка. Подправките оставяме за час в фурната под фолио. И после като мини час, махаме фолиото и запичаме още 20 минути без фолио. Се готви, набавен огън трябва. Подправките са готови, те ще се сложат. Оплътнява се хубаво. Оплътняваме хубаво, да. Слагаме го във фурната и го забравяме за час. Фурната трябва да бъде отначало на максимално, за да заври. На 180 градуса максимално, да заври. И след около половин час ще го намалим на около 150. Уважаеми зрители, усеща се вече аромата на гювеча и аз лично нямам търпение да видя какво се случва под фолиото. Да извадим тавата и да погледнем. Доста е горещо, трябва да се внимава. Разбира се. Махаме фолиото и трябва да добавим подправките. Повече няма да се запича под фолио. Ще се запече за 20 минути без фолио. Възможност, хубаво е, когато се извади гювеча, да се пробва с едно шишче, дървен тия за изпичането, дали има водичка. Трябва да остане само на мазенка. Ако има вода, шишчето ще се намокре. И ако има вода, се запича допълнително. Но аз като гледам, вода няма, то е останало на мазнина. Запичаме го 20 минути, около 20 на минути и е готово. След дългото готвене на гювеча, време е, уважаеми зрители, да го видите вече завършен. Можем да го извадим от фурната, нали? Да. Изглежда чудесно. Изглежда чудесно, ухае, добре запечен. Ми сега да отсивим от него, да го дегустираме, или? Нека да покажем на зрителите как изглежда една порция от толкова много продукти, които се съдържат в този гювеч. Вероятно, стремежът е да има от всичко в чинията. Да, той е подреждан, реден е, затова се подрежда и се реди, за да има на всички равномерно от всичкото това, което сложихме в... На всички от всичко. На всички от всичко и по много. Това е на сбор в село Владислав. Благодаря ви за тази рецепта, която споделихте с нас от началото до края. Наистина много етапи имаше, много продукти включва този гювеч, но резултата, както виждате, уважаеми зрители, си заслужава. Имайте готовност да си запишете продуктите, които включва тази рецепта. Това е гювеч по сборджийски в село Владислав. С пиле. Гювеч с пилешко месо. Необходими продукти. Пиле 1 брой, около 1,5 кг. Кромит лук 3 глави.
чесън – една глава. Бамия – 250 грама. Домати – 3 броя. Моркови – 3 броя. Зелен боб – 300 грама. Патлъджани – 400 грама. Картофи – 1 кг. Чушки – 2 броя зелени, 2 броя червени. Червен пипер – 1 супена лъжица. Дафинов лист. Сол – 1 супена лъжица. Бахар – 5-6 зърна. Черен пипер – 5-6 зърна. Олио – 100 мл. Магданоз за поръсване. След като днес вече наготвихме гювеча за празничната трапеза на Димитров ден, сега е време да помислим и за десерта. Сред традиционните десерти за празника са тези от тиква. Ето защо днес няма да пропуснем да ви покажем и такава рецепта. Вижте как в село Драгижево правят торта с тиква. От рецепта на рецепта и от песен на песен, ето ни и до финала на предаването. Приготвили сме една рецепта, която е десертна. Какво точно ще бъде? Ами, торта с тиква. Или тиквена торта. В момента аз вече съм сварила парчетата. Тиквата трябва да се изчисти, парчетата да бъдат без кора и да се карамелизират. За целта в тенджерката, тя вече изтина, съм сложила една чаша с тези чаши. Това ми е мярката за продуктите. Сложила съм една чаша захар, карамелизирах я и върху захарта половин килограм изчистена тиква. След сваряването тиквата я вземам и прецеждам, ще я прецедя тук в кефгира. Докато се изцеди тук с решетъчна лъжица, слагам го в кефгира да се изцеди. След карамелизирането и сваряването, аз малко повече съм сложила, ако се наложи, ще остане от него. Сложила съм две пакетчета обикновени бисквити. Обикновено ги чукам, измала съм си дървеното чукало, с чукалото, обаче предпочитам да ги начупя на ръка, защото парчетата остават малко по-компактни, когато попият сока от тиквата и когато се нарежат, малко приличат на мраморна такава, мраморен вид имат и са по-симпатични на глед. Много скромни от финансова гледна точка. Тиквата се произвежда в къщи, орехите ги има в къщи, значи купува се само галетата и бисквитите, които са така не много скъпи, най-обикновени. И другите бисквити, които са малко по-луксозни, са рунливи и не са подходящи за нашата цел. А това сладко от как? Това сега, след като наредя всичко, объркам тортата, обикновено се слагат всевъзможни други плодове, консервирани, може и консервирани прецедени. Зависи от сезона. През зимата обикновено няма много плодове и аз тук съм нарязала сладки от смокини. Понеже в Драгижево всеки дом има смокините и един от овощния вид, който се отглежда с желание. И зато и съм вместо. В оригиналната рецепта се предпочита карамелизирани портокалови корички. Обаче през зимата и на село рядко се намира портокали. Трябва да се отиде до града да се купят. И зато и ползваме той, което имаме в мъзата. Тортата се прави много бързо, не се пече. Прави се с удоволствие от домакините, защото обикновено какъвто и сладкиш да бъде, има риск при печенето. Я фурната няма да проработи както трябва, я ще прегори, аз ще остане сурово и т.н. А пък и с
става направо. Забъркваш и тортата е готова. И освен, че много бързо се прави и е много за калориите не е калорична, но е много полезна от към витамини и минерали. Тиквата е богата на витамин С и особено на каротин. Ако обязателно се вземе тиква, казано при нас балка, тя се казва кестенка. И сега не знам колко е уместно да кажа, че от семейство тикови, към които принадлежат и краставиците, едините и пъпешите. И въпреки, че се дава привес на краставиците, защото по-леко се отглеждат и целогодишно се ползват за салата, от парници, от полско производство, но тиквата е много по-калорична от краставиците и от едините и за туи. И името на всички от този семейство, което споменах, са от семейство тиквови. Имат едно много интересно латинско название кукурбита пепуцея, което се запомня много лесно. И е така предпочитана за храна. А стават ли тиквите в Драгижево? Имате ли големи реколти от тиквите? В Драгижево, във всеки двор в момента се произвеждат тези тикви, балките. Тя се казва кестенка, марцумък, голяма тиква. Произвеждат се цигулки, произвеждат се обикновените, дето им казваме свински, едно време. Във всяко ненасъждение, отглеждане на царевицата се слагаше и обикновената тиква. Когато се прибираше, даже с покаруци, се прибираше обикновената тиква и във всеки дом през зимата, всеки Божи ден, се слагаше по един голям котел да се свари за животните и се отделяше за храна на хората, като се правеше един десерт, който сега е забравен, казва се кумбаста. Ви сте го чували. Ежедневно десертът е кумбаста. Сега вече го забравихме, правим малко по-модерни. А тази рецепта откъде я знаете? Тази рецепта я знам от майка си. Приготвяха я. Въпреки, че също е много евтина, но при малко по-специална случай. За ежедневието само печена тиква и кумбаста. Иначе са по-официални случаи се приготвяше. Но чувствам, че и младите сега я харесват и даже я правят и за посрещане на гости, за празнуване на някои дни. И тъй. Тиквата я използват много за лекуване на болни бъбрици, за подсилване на децата. През зимата, като няма други плодове, то сега вече по магазините всичко има, но всичко е с много химикали произведено. А пък тиквата не се нуждае от никакви грижи. През година, през лятото може само един-два пъти да се напръска с някакъв инсектицид, против въшка или бълха, и едно-две поливки, най-много три поливки, каквото и сега горещо лятото. И няма абсолютно никаква грижа за тиквата и никакъв химикал няма в нея. И зато и се използва при рахитични деца, позаслабнали деца, така за усилване. Освен това и се използва и в козметиката. Напоследък много често се препоръчва да се направи маска с тиква на лицето, което изчиства лицето. И тъй. Тиквата е много ценен продукт. Въпреки, че дава се привес на другите, но тиквата специално в Драгижево се отглежда в големи количества. А използвате ли тук за основно ястие? По някои села готвят с нея, примерно, рис или други? За основно ястие се използва друг вид тиква, домакинска тиква. Тя се казва съкъска,
домакинската тиква. Те са много вид съкъска, с много сортови, по-така дълги, по-така тумбести. И тя се използва, от нея се прави абсолютно всякакво ядене. Тиква с рис, мусъка с кайма и с тиквичка, тиквички изцепени наполовината и задълбани се пълнят с кайма и сърцевината от тиквичките и всевъзможни други неща. Даже когато пролет няма, ранна пролет, понеже тиквичките стават от зеленчуковите сравнително най-рано, може да се направи на някои, в някои места, му викат тиквеник, печени тикви на парчета, залети с прясно мляко, яйца, мазнинка и захар. В тъвата също и голям деликатес. Но още по-хубав става с и такава тиква да се направи. А иначе от тази тиква основно ястие не от другите сортове. Трябва да кажа, че за първи път снимаме такава рецепта. Да, почти не се прави. Почти не са прави. И аз имам един такъв случай, едни мои племеници минаха и аз ги почерпих. И те я харесаха и наслито ми се обадиха да една рецептата. След три дена ми вика, еди кой си имаш юбилей, направихме я в тройна доза, занесохме я и всички много я харесаха и взеха рецептата. Ето как се разпространява. Сигурно трябва да се съхранява в хладилник, да се стегне. След като я направя, една нощ трябва да стои в хладилника. Първо да се напоят парчетата бисквитините с сока на и да се стегне тиквата. Тиквата също и тя се стяга от студеното и цялата. Но не се слага мазнина, не се пече. Сега и тези работи са така по-трудоемки, ама то човек пък като спести печенето и други неща. Аз съм си нагласила тук продуктите, всичко се мери с чаша. Оригиналната рецепта е чаша захар за карамелизирането, чаша галета, чаша с чукани орехи, и съм нагласила за отгоре орехи, въпреки че отгоре може да се направи с някакъв крем. И вътре вече малко канела, може и някои други така вкусител да се сложи, примерно да се настържи лимонче, ванилика и други неща. Но нали решихме, че трябва да бъде най-ефтената, пък най-ефектната. И зато и решихме само с подръчни продукти да работим. Смятам вече, че всичко ги начупих. Лесното е той, че домакинята може да си работи много други неща, докато тиквата ври, след той докато изтине, също си шета нещо из къщи. И накрая обърква и то. Да акцентираме върху това, че тиквата трябва да е студена, да, когато се смесва. Да, студена, да, защото може да разкашкави, ако е топла, може да разкашкави. Ами начупила съм го вече, смятам, че е достатъчно. Сега слагам галетата, една чаша галета, с една чаша меря всичко, което трябва да се сложи в тортата. Посипвам с малко канела. Смокините ще ги сложа най-после, като умеся. Смокините не са ли характерни повече за Южна България? Изненадана съм, че тук отглеждате. Отглежда се. Те са топливо растение и се отглежда в по-топлите райони. Обаче Драгишево и друг път те съм го казвала, че има един микроклимат, който се равнява с Петришкия, на Петрич. Тук става, никъде на друго място в България не става толкова срамо черешите. В Драгишево за Кирил и Методия вече черешите са свършили. Всичко става много рано, защото има един хълм над Драгишево, казва се Градисци.
който разделя Драгишево от Търново и пази западния вятър. И тук никога не може да има големи студове. До сега не сме запомнили големи бури да има. И всичко става, нарови стават вкъщи, имахме нарови, смокини, френско грозди. Сега вече малко ги позагубихме, не живеем и постоянно тук, но всичко става. Ето вече дойде време да сложа тиквите. Трябва хубаво да се омеси. Да. Сега ще го объркам хубаво, както се бърка пита. Рецептата рядко се ползва. Предполагам, че който я опита и разбере как се правиш, обязателно ще си я направи, защото тези неща ги има във всяка къща, продуктите. И най-важното, че става много вкусна и се харесва от всички. Те младите сега са малко диетични, не едат какво да е, все диети пазят, но тя не е така много калорична. Моята майка, Бог да ви прости, беше ме предупредила да бъдат рязани. Нали, когато се прави запомен жито, за... въобще за празници, житото се прави с рязани орехи. И тя ме предупреди, ще правиш тортата с рязани. За да но се то, усеща. Но то рязането отнема много време. Пък сега, макар и пенсионерите да нямат много, нямат много работа, могат да си го позволят, но въпреки всичко, пак имаме ангажименти. Не можем така да отделим време да... да нарежем орехите и зато и ги начупвам малко на по-тука. Тук имам едно чукалце дървено съм донесла. Обикновено друг път с него чукам бисквитите, но стават много натрошени. Стават като брашно и не е приятно, става като каша. Докато, когато се става мозаична тортата, ами, по село малко патриархално се живее и през зимата ходим си по гости, чудим се с какво да изненадаме съседите, приятелите. Готово ли е тестото вече? Да, готово е. Мога да го местя, да. Сега в тази съединка ще подредим тортичката. Тя изглежда малка, ама насища и нахранва много хора. Лесно се оформя, не е трудно. Не, защото не е гъста. Не е трудно за приготвяне, за оформяне. Особено когато се направи крем, той много бързо се прави сметановия крем. Когато се направи крем, така замаскирва всички неудачи на домакинята и приправянето. Ами смятам, че горе-долу се оформи. Сега аз ще сложа първо орехите, въпреки че е възприето орехите най-отгоре да се слагат. Но аз ги слагам като подложка на пудрата, защото ако сложа пудра захар върху тестото,
тесото ще уводни захарата и няма да. Тук може да се украси с плодове. Сложила съм малко повече орехи, така да има. Тук може да се сложи някой карамелизиран цвят, да стане по-красива. И най-накрая слагаме пудра захар отгоре. Захар допълнително ще услади продукта. Да. Освен чашата захар, която сега, ако вкъщи предпочитат да няма толкова захар, или младите не едат захар, у дома и те иде. Може отгоре да бъде само с орехи, да не се слага захар, но захарта така прикрива всичко. И... Мисля, че се получи много добре. Да. Уважаеми зрители, на масата пред нас виждате две торти. Те са по една и съща рецепта, но решихме да ви покажем и двете, за да видите два различни начина на аранжиране на тази торта. Тази торта е приготвена с нощи, е престояла, както каза госпожа Йоргова, една нощ в хладилника. Готова е да бъде сервирана. Готова е за консумация. Нека да видим и как изглежда отвътре тортата. Да, отгоре съм сложила сметанов крем и върху него съм съргала малко шоколад, съвсем малко. Ще ви отрежа по едно парче да я опитате сега. Би трябвало да се разпилява. Тази смес, виждам, има и... Парченце плод. Да, тук да, съм сложила парченце от това, от смекинята. Като растение, което по-рядко се среща в България, но в Драгишево е много, много разпространено. У дома, например, има 6 големи храста. Хайде още едно парченце или още венки да сложи. Те ще бъдат да ги опитате. Тя като престои още един ден, става абсолютно така, абсолютно твърда и по-вкусна. На самия финал сме на предаването, както и на приготвянето на тази рецепта, с която приключваме за днес. Благодаря ви сърдечно за това, което показахте. Беше хубава изненада за нас, вероятно и за зрителите. Много приятно да работя с вас. Дано ви хареса. И едно пожелание към зрителите. Ами към зрителите да са всички здрави и да използват само такива не много калорични, произведени в собствената градина продукти. За торта и за готвени, за салати и за всичко друго. Да бъдем по-здрави. Дано да е така, да бъде. Торта с тиква. Необходими продукти. Тиква 500 грама. Захар 1 чайна чаша за карамелизиране на тиквата. Вода 1 чайна чаша. Обикновени бисквити 2 пакета. 1 чайна чаша. Галета 1 чайна чаша. Канела, ванилия, плодово сладко по желание. Орехи, сметана или пудра захар за поръсване върху тортата.